И какво са хора, аз съм Нерперновидеята и добре дошли в поредният клип Daily Challenge New Run. Сега ще ги видим тук. След 28 минути е следващия рун. Добре. Значи правиме с един епизод на чаленджи. Лимона мен. Напишете в коментарите ли искате да снимам на GTA San Andreas. Айде сега може да се свалите от Замуда напълно безплатно. Или от Steam. Трябваше инстинкта. Сега като намерим шоп, ще видите. Не, няма прям в тази стая. Това са последните малчовци, които трябва да очистя. CSGO днес няма да има. Тъй като имам добър бан. Добър 20 часа. Това е добрия бан, дето като направите 2-3 поредни игри, аз направих 2 поредни игри победи и ви дава бан. Което е много изкуствено тъпо. Вчера нямаше никакви епизоди, но днес ще ви се отплатя, като кача 3 епизода на Айзък. Стига бе, братле! Защо не умирате в сокчето ми? Много мухи, много. Само половин сърце съм взели за сега, много добре се справям. Имаше шанс да не ми вземе половин сърце. Сега ще намаля играта малко, тъй като е мега силното. Да, няма рип headphones. Спекерионе. Сега ще очистя всички муки. Ето тук. Не, взима демидж, правя демидж. Доджа е просто много зле. Направо имам при мухите, много съм тъп. Ще ме убият. Много лошо. Добре, не ми харесва вече този чалендж. Чека пробваме отново пич. Black ли, какво беше? Окей. Нямам сърца. Не се знае колко сърца има. Обичат ма. Вече не ме обичат. Остана бе? Те отца остана. Малко да намалим играта. Добре. Това са сълзички, дед ги стреляме, хора. Да знаете. Дължа истински. Бомба ли? Добре. Нищо. Добре. Доста стаи експлорнахме. Остава тази и един коридор. Тая е празно.
Тук ни е боса. Смятам да отида да убия всичките мобове в коридора, дано да не съжалявам. Да отидем. Не. О, бърз. Те с как ходят? Много са ми смешни. Едно такова телце може да ми играе доста голяма шега. Накрая на предпоследния дънжън, точно пред боса, едно е такова преди ме оцели. И се щупих клавиатурата. Но имаме карта. Хикс, I the world. Кралска стая. И печелим. Friendly бал. Дано да е добро. Остана ни още една стайка. Стайка майка. Която мога да натисна бутона. Много гадно, че като спрем се плъзгаме, все пак играта е стара и затова. Добре. Това не е с време бутон. Но да не рискуваме. А да прашим към бос. Little Horn. Този сам трябва да го дожвам. The world. Бак, стъпяй там. Най-мразя оня, който ма гони с неговото братче. Там, дето Тома стреля, деца вързани. Джимини. Ебать. Тая топка е много гадна, но се чупи бързо. В момента ние играем в кошмарите му. Това са неговите кошмари. Това като ви удари, не искам да рискувам сега нищо да не ме... Сега не искам нищо да ме удари, защото не знам, може да имаме половин сърце или едно сърце. Ооо! Голяма грешка. Чакай малко, бе! Много голяма е това. Не! Аз съм много слаб най-назад всъщност. Къде си? Защото е тъмно и... Не! Fucking shit! Where? Убил сам! Да, на едно сърце сме. Значи сме на едно сърце само. Няма да сме половин. Слава на Богу. Добре. Ще направя после и Daily Run, той така този клип до тогава се е качил. Той се кача за 15 минутки. Стинки. Много добър. Тънка стая с златни мухи. Намерихме кралската. Умирам. Какво прави този френ? Бал, не знам. О, пускай мухи! Много готско, брат!
Една муха май. Но ми стига. Леле, само направо имаме коридори. Ключ. Какви стъфове се събираме. Боса. Мама му. Боса няма това. Монстро. Easy game. Само на края на финалния бос да ни пусти монстро. Че няма да е фън. Въй, не му виждам сега сянката. Не му виждам сянката. Знаеш ли колко е трудно? В тъмното. Къде бе? Къде? Чакай. Въй, ще умра наполовина. Добре. Концовката. Speed плюс shoot speed. Добре, трети дънжън, хора! Да, стрелям като Порше. Ооо, не. Смятайте, хора, на този гаден чалендж до третото стигаме пеперутка. Паече. Какво са това? Знам ги и умрях. Добре, хора, това ще бъде всичко за клип. Справихме се, но не знаете на колко сърца сте, тъмно и нищо се вижда. Добре справихме за мен. Надявам се, клипът ви хареса. Очаквайте следващия съвсем скоро. Тук може би до час, половина, 2. И да, Абетър 09. И ще се видим в дейлито. Чао!